Здравейте в поредното издание на Ключен плъкт, който от Фондация 42 реализираме с подкрепата на Фонд активни граждани. Заедно с Фондация Дарики НПО портала ви ам, поздравяваме за това, че в а, това изключително смутно време, в което а, доста хора са или на един, или на друг протест и въобще всичко е някаква тотална, тотален мишмаж в държавата сте избрали да чуете и да имате отношение към тема, която е не по-малък мишмаж в държавата. А, днес гост ни е Кристина Николаева. А, тя е майка на дете с аутизъм. Избрахме темата за правата на хората с аутизъм в България, именно защото а, покрай нея и покрай съпруга и аз поне в последните много месеци не съм се сблъсквал с тази тема. И всъщност някои от а, стереотипите, които имах, бяха доста така, лесно и набързо разчупени и бях очуден колко, колко съм бил в грешка. А, приветствам ви всъщност а, за избора да, да бъдете с нас и да ви напомня, че освен да бъдете зрители, можете да бъдете активни участници в. А, този стрим, като задавате въпроси или имате коментари в платформата, в която ни гледате, към момента тези коментари ще стигат до мен, а един или няколко от тези, които са били по-активни в чата, ще има възможност да получи тази книжка Котарака Бойда и Доброто хрумване, която Тереза Йовчева и Мила Джигатев написаха преди време. Сега има дори ново второ издание т.е. втора част на книгата и я избрахме да бъде част от подаръците, които раздаваме, защото е книга с кауза. Една немалка част от сумата отива за една фундация Дивите животни. Така че, ако случайно искате, пък можете и да се я купите, с нея ще подкрепите и една неправителствена организация. Знаете, че в ключен плък каним хора, които са активисти и които правят някаква промяна в България. Няколко пъти, когато а, здравей, си говорихме с теб а, в предварителния разговор, ти каза, че кой знае каква промяна не сте постигнали mm. за това не. време. Обаче, ми се иска в рамките на този плът да очертаем, поне проблема, къде сме могли да бъдем, къде бихме могли да бъдем, къде сме и въобще какво се случва с правата на хората, с. Увреждане. То, то всъщност не знам дали се води точно увреждане. Увреждане, или... да, да. И... и състояние, и... да. Състояние, да, но се води увреждане. Всъщност и законите и нормативната уредба, която касаят хората с аутизъм, касаят и хората с увреждане. Тя е една. Така е. А... Представи ни се, всъщност, а... за да могат зрителите, които нямат много идея да, да разберат каква си... защо се взела с каузата и така нататък. Аз съм Кристина Николаева, майка на дете с аутизъм, което вече е на 12 години в сегашния си живот. В предишния живот, т.е. преди диагнозата, бях майка на две... Пак. и сега също съм майка на две деца. Имам още един голям син, който е без увреждане... А, и а, най-обикновен човек с любима професия, от която трябваше да се откажа, с а, нормално семейство, абсолютно стандартен, нормален живот. И сега пак ми е абсолютно стандартен, но нормален живот за майка на дете с увреждане. В смисъл, не водя по-различен живот от всяка майка на дете с увреждане. Но той не е много нормален в сравнение с вашия живот, примерно, или с живота на обикновено семейство с деца без уврежда. Малко, доста по-различен, с доста повече трудности се сблъскваме. Ами, точно там искам да попитам кога беше у нас граница между този така наречен нормален живот и този сегашен друг нормален живот. Тоест, как разбрахте какво се случи? така, ми разбрахме, детето стана на две години и не говореше. В смисъл, тогава започнахме нали, да ходим при педиатрия, педиатъра му и му казваме, нали, не говори. Дали има някакъв проблем? Не, не, няма проблем. А, вижте какво е будно дете, как оглежда всичко, как всичко пипа. Стана на две години и половина и аз вече съвсем определено отидох при педиатър и казах, вижте сега, тук има някакъв проблем, не може на две години и половина да не говори. А, кажете при кого да отидеме, за да видим какъв е проблем. Еми, добре, отидете в Свети Никола. Това е детската психиатрия, клиниката по детска психиатрия. За ваше успокоение ще видите, че няма нищо. И като отидохме там и те казаха, той е Нали, има голяма вероятност да е аутист, но искате ли да направим обследване? И нали, в първи момент аз бях, а не, не, как аутист? Аз нищо не знаех за аутистите. Точно нали, след това ще я да питам, единство, имаш ли някаква не, идея? Не, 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 за... цялата ми информация беше единствено от филма Рейман, която е доста погрешна и доста изкривена. Нали? Там показват само една страна и то много рядко срещана. И отидохме, нали, аз казах, добре, хайде да ще направим обследване, но и за да съм сигурна, че не Вечерта, като се прибрахме от срещата с псих... психиатъра, детския психиатър, аз тръгнах да чета в интернет. Попаднах на МЧАТ. Това е един тест, онлайн тест, разработен от психолози, психиатри, американския който е за родители да могат да си попълнят един въпросник и ти казват каква е вероятността детето да е с аутизъм и дали трябва да отидеш а, на обследване. От. мисля, че от 13 симптома, моят син имаше 12. Тоест, покривахме го на 100% и резултата беше, че 90% аутист. И тогава беше голямото реване т.е. още преди обследването. Об... Обследването беше насрочено за няколко месеца по-нататък, защото в тази психиатрия обслужва цялата страна и няма часове свободни. Тогава беше първият свободен час. Сега още по-зле е ситуацията. Сега трябва половин година по-рано поне да се запише час за обследване. Тогава беше обследването три дни, вече един ден. И, а... Тоест този, този час всъщност е целодневно не, ча... не, Не, няколко часа. Да. Не, не. Няколко часа детето няма да издържи цял ден. Дори типично дете. Няколко часа играят с него, про... и, чрез игра проверяват а, как той се държи, как реагира на различни стимули, дали изпълнява команди, дали какъв му интерес е интересът, дали проявява интерес към играта и така. Но да, тогава почна голямото реване. Аз вече бях абсолютно убедена, защото това, което прочетох като симптоми, като поведение, моето дете го правеше на 100%. Единственото, което не правеше, е да се клати напред-назад. Нали? Това само не правеше. И почна голямото реване. И аз и мъжа ми, не, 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 ревеем, после викаме, не, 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 нещо не. сме се объркали, после пак ревеем и така няколко дни. Но като накрая, викаме ми, не, не, не ца, тук трябва да го приемем това факт. И е. колкото по-бързо го приемем, то и почнем да работим и да търсим терапии и така нататък, толкова по-добре е за него, по-бързо ще се справим, нали? по-бързо ще почнем да правим нещо смислено. И почнахме да търсим терапии в България като също време че, четяхме какво се правят в света, нали? най-вече в Штатите. Това, което го имаш в Штатите, в България го нямаше. Абсолютно го нямаше. Сменихме няколко терапевта, намерихме един много прекрасен терапевт, който в последствие си направи и център и вече сме 10 години с нея. А, и Другите терапии, които ги нямаше, ги си ги доставихме от щатите. Ходихме до щатите. Те ни с, нали, на обследване там, на... да ни научат как се работи с детето и така малко по малко. Но когато отидохме вече за обследването и диагностицирането, в последствие диагностицирането, ние бяхме доста спокойни. Вече бяхме се организирали Терапите поне не живота, но терапите и знаехме, така. да какво те прекъсна да всъщност и да кажем на, на хората, които по някаква причина са попаднали, дали в момента в а, стрима или в последствие в записа, и имат, а, имат съмнение, че се сблъскват с а, подобен подобна симптоматика. Въобще, как се приема тази диагноза, какво е онова, което можеш да. Да направиш, за да не, не рухнеш психически, примерно като родител, а, и въобще как, как се подхожда, така че да, да намериш някакъв лъч напред, т.е. цел. Ами, това зависи от всеки човек. Всеки я приема различно. Какво направихте Вие? Ами, ние това направихме. Решихме, че трябва да почнем да работим по-бързо колкото се може по-бързо, защото нямаме много време. В смисъл, времето ни е остатък от живота ни. Като прочетеш всичко, това, което направихме в началото, беше да изчетем интернета общо сето. Аз ще ще по... разделяме си Аз чета едни сайтове, мъжа ми чете други сайтове, четем, четем четеме. Вечер се събираме на сводка на балкона да обсъдим кой какво е чел. докато намерихме, то, с много търсене тогава, сега вече е по-лесно, защото има повече информация. Има повече терапии, тук, които преди това ги нямаше. Нали? Трябваше непременно в щатите да отидеш или да ги търсиш някъде по Европа. А, все още има терапии, които на Моя си много му помогнаха, но ги няма тук. За, за съжаление. да. И а, как се приемат, минава се през всеки. Всеки родител минава през фазите на скръпта. И първо си в траур, в. Не, не, първо бе пазаренето. Защо, защо той, а не аз? Отричането, пазаренето, траура и накрая приемането. Това са фазите на скръпта. Всъщност много трудно. Има изследване правено за как родител приема такава диагноза. И е, когато диагнозата е аутизъм, стресът, който родителят изпитва, е в пъти по-голям, отколкото ако диагнозата е за болест от която детето ще умре. Защото ти го прехвърляш и напред в поколения там и братят, ако имаш братя и детето има брати и сестри, нали, внуците и те може да са с аутизъм, и така се натрупва. Навътре и стресът е много голям. Изключително голям, но. А, как се стигна до идеята за организацията? А, от... от едното скачаме малко рязко да, към другото. От... Обаче, в... ти каза, че е бил на две години и половина. Има някакъв период, в който, освен борба с себе си и за него, а, сте се намерили, предполагам, и с други родители. Да, намерихме се. А, ми идеята за организацията как започна всичко? Всичко започна че видях, детето ми тръгна на детска градина, записах го с оговорката. Те тогава не искаха да ме пуснат учителките вътре да му помагам, че ще стои един час, два пъти седмично, докато свикне с деца, с обстановка, нали, после евентуално ще го ще увеличаваме времето. Аз съм отпред, пред детската градина, стоя и чакам. Ако има проблем да ми се обадят. Има проблем. Знам, че той беше едно диваче, което всичките му се, с цялата, цялата му сетивност а, беше объркана, умешана и, и не знаеше къде изпитваше страх и ужас от всичко. И. А потивам аз да го взимам, няма проблеми, няма проблеми. Винаги си идва от стаята на леличката с мръсните чини, където събират на децата и те много я харесват, много я харесват, докато един ден не разбрах, че всъщност те го държат там. И тогава писах домом, че искам аз да разрешат да присъствам в... и да помагам като асистент на децата, на детето си в детската градина. Оттам ми отговориха, че има такава, им, има действаща нормативна уредба и няма да я променят заради един случай. Нещо такова, нещо много стандартно и много е така. И аз... Административно. Абсолютно, да. И аз много се ядосах се и викам, а, не, не, това няма да стане така и вече и във фейсбук групите. Аутизъм България е една от най-големите фейсбук групи за... За родители с деца с аутизъм и там м повдигнах въпроса и малко по малко се събрахме, намерихме се. Няколко такива майки люти, <сíns> <сíns> които не, не, не са съгласни, нали, децата им да бъдат мачкани по какъвто и да е начин и така. И се опитваме, в смисъл, организацията ни е бездейност. Ние не предлагаме някакви услуги или нещо. Някакви такива работи. Опитваме се просто да помогнем на други родители, които са решили да се борят с системата, като им помагаме да си пишат жалби, да казваме им каква е нормативната уредба, поне тази с която сме се борили, с която я познаваме, или къде могат какво да прочетат, какви са им правата и така. Къде могат да ви намерят хората? Хората могат да ни, да ни намерят или в Аутизъм България. Или в а, друга група в, във Фейсбук защита правата на хората с аутизъм в България. И на телефона на Месенджер, те, те ми пишат по Месенджера, аз им дам телефона, че по някакси по-бързо е комуникацията, родители, нали, и си говориме да, с... по отношение точно на защита на правата и на, на семействата на, на деца с аутизъм. А, каза, че. Каза, че сте създали организацията, докато е бил в детската градина. Това горе-долу на колко години е тази организация в момента? Мина около 8. Предполагам. Той беше на 4 години. 4-4,5 да е бил. Сега е на 12. За... За организацията ще си говорим малко по-късно. сега обаче нека да обърнем малко внимание на, на състоянието аутизъм. Тоест, а, хората мислят, че е болест. И, и това, ако е болест, лекува ли се? Ако е състояние, променя ли се? С съпруга ти, когато съм си говорил, защото покрай него се запознахме, а, той много ясно разграничи, че това не е точно Това точно просто е различен тип. А... Нервна система. Да. да. Ами, зависи какво влагаш. Какъв смисъл думата болест? Сега? Ако питате някой лекар с дефиниция, доктор, такъв е, че е болестно състояние. Но те се раждат така. Но това е вече е доказано. Не е, много родители мислят, че са причинени от ваксини и така нататък. Доказано е, че съжалявам, нали... Че, че разбиваме тук. Тук, да, Но е доказано, че а, децата а, се раждат с, с това състояние, с различна нервна система. А, причините са генетични и всъщност и може да е ден, деново мутация на гените. Но да, това е и знае се вече в определени групи кои гени за какво отговарят. Защото спектър е много широк. Да, науката напредва в тази посока, но аз приемам, че е състояние, състояние на неврологична различност и се променя, да. Не стои на едно и също ниво. Детето се променя, израства, израства спектъра. Аз съм убедена, че може и могат голяма част от аутистите, с подкрепа от родители, от общество, да стигнат там, че да водят самостоятелен живот, да ходят на работа и да живеят един нормален живот, като всички хора. Като във филма. Този, който ти каза, че не Не, да. там във филма не живееше. Нормален живот, като всички хора, той беше в а, нещо като защитено жилище нещо такова. А, да живее самостоятелно. Аз съм убедена, че и, и, и знам, че има аутисти, които го правят. Това са високо функциониращи, така наречените високо функциониращи аутисти. А, но се израства в спектъра. И, и това е доказано. А какви могат да бъдат проявления? Тоест, ти каза, че. Съвсем по-различен начин може да, да има проявление това състояние. Ми да, значи... И може ли, другия въпрос е, може ли да се хване в някакъв тип изследвания преди раждането, по... когато се изследва всъщност плода? За сега не може. Макар, че наскоро попаднах на някакви статии, в които пишеше, че са открили разни маркери, в които евентуално може, но не съм ги чела. Те бяха много медицински такива смисъл, много професионално написани за, медици, за, за медици Нали? Аз не съм и дори да ги бях прочела, нямаше да ги разбера, но за сега не може. Не е установено такъв маркер. Нали? А колкото до различните състояния, Това, което... Различните... Да, в смисъл, да, че... спектъра. спектъра, да. Ами, има деца, които са и хора, които са в тежк... така наречени тежък аутизъм. А, те не могат да говорят. А, тях а, изпитват а, или страдат от по-скоро от а, сензорна интеграционна дисфункция. Но, това е всичките сетива, които, чрез които ние получаваме информация за околния свят. Те се, тази информация се а, събира в мозъка и се обработва, за да разберем какво става. Нали? Как, къде сме? Е, при тях не работи. При тях може. А, да не процесват добре визуалната информация, слуховата информация да не процесват и да сетивата им да всъщност информацията, която обработват от сетивата, да е един мишмаш. На моето дете беше така, като беше малък. Абсолютен мишмаш беше. Което означава, че вие сте успели до някаква степен да го коригирате? Да, поригирате. с много терапии. С много, страшно много. Той като беше малък, ходеше по 4 часа поне на ден на терапия, което означаваше а, в различни центрове, което означаваше, че аз правя е така и София с колата. Обядваше в колата. А, не спеше обетен сън. И след това в къщи аз допълнително му правих нали, каквото съм казали терапевтите задания, задачи и задания. Хова ни беше в физкултурен салон. Имаше шведска стена. А... как се казвах тя... Гирички. Не, ги, гиричките, ясно. Халки Аха. за висене, люлки закачени от тавана. Пода беше покрит ми. <laughs> Въобще нямах, нямах хол, имах физкултурен салон. После като тръгна на училище, сложихме и дъска за писане. Бяла дъска, да се учи да пише и на дъската и така. Не е лесно. Затова казах, че живеем малко по-различен живот, но горе-долу вече в сравнение с, а, а, с типичните семейства ни е друг живот. Да те, те питам за този по-различен живот. Хората, които нямат никаква идея за, за това състояние, а, го възприемат по, по някакъв... Нали, то не е тяхното и в голяма част случаите не проявяват особен интерес, обаче покрай, точно покрай киното, филми а, започнаха да, да се появяват някакви образи, които ти дават ясно сметка, че това е част от живота около нас. Един от тези образи е Монг. Нали, то е... О, Монг е събирателен образ Но... на много неврологични заболявания. <съща> <съща> <Състояние. съща> да. да. Въпросът е, че там много силно са почертани силните страни. Тоест това да много бързо да, да открива взаимовръзки, да, да е наблюдателен в, в, по някакъв определен не, начин, който другите не са способни на него. Какви биха могли да бъдат силните страни на. О, много са различни. Значи, има го и това, да. Има такива, в смисъл, хора, които бързо виждат детайлите и детайл, детайла за тях е важен. Това е Монк, нали, примерно. Но, но, имат затруднения да видят общата картина. Те се концентрират върху детайла. Има такива, които мислят алгоритмично. Моя син мисля алгоритмично. Ако хване алгоритъма, оттам нататък му, абсолютно му е лесно. Абсолютно всичко му е лесно. Докато прави стига да хване алгоритъма. Нали? Математиката му е много лесна. А, за да се научи да пише... Ти дори ми каза в предварителния разговор, че трябва да го понатискате да не се развива толкова бързо с математиката, защото За да ще му, му... стане скучно. Да, така ми казаха в психолозите му, в неговите терапевти, му, ми се... когато аз видях, това беше първото нещо, което той показа, че го може. И че му идва отвътре, и че му е лесно. И аз бях, уха, еха, дай, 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 дай. Той беше на 5 години и решаваше задачи с дроби. И ми се накараха и ми казаха в училище това дете какво ще прави, то ще умре от скука. Спри се. И аз спрях. Добре, че спрях, де, защото да, ще умре от скука, наистина, ако продължавам така по математика, ще му стане скош. А, но а, има деца, които а, мислят в картини. Пред, има такива, които мислят с думи, в думи, в текстове. Аз познавам деца, които рисуват прекрасно. Страхотно рисуват. Познавам деца, които пеят прекрасно. Майка му и баща му са музиканти, то пее като ангел. Познавам деца, които са, са добри в математиката, много са те. Не, не само. Не си на ми не е изключение, някакво да кажеш, а гени. Много деца с аутизъм са много добри в математика. Познавам дете, което ходи. Той е с една година по-малко. От моя син ходи на състезания, на олимпиади и печели медали. А това. Аз съм а, тотално извън а, нали, темата, но. но... Това, че печелят медали, че се занимава толкова силно музика, пеене, математика и така нататък, си върви с а, някакви особености на поведението, на концентрацията или... Не знам. Аз нямам някакво обяснение. Моя син, като беше малък, ама малък-малък бебе а, на една година, си играеше с картите, това му беше любимата игра, с картите на брат му, който е с три години по-голям от него, картите бяха да учи с числа и с букви. И си ги разглеждаше и непрекъснато. Той много харесваше. О, после, тогава още не знаехме, че е са аутизъм. Много харесваше, цифри и букви. Като го карах да. Вика, да, да, да идва да четеме книжки. Той обича отваряше на съдържанието, където са думите, точки, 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 на коя страница. И си и прочитахме съдържанието, искаше да прочитаме съдържанието на книгата. И после вече като разбрах, че са аутизъм, разбрах, нали, че някои деца харесват цифри и букви, въобще тия символи. И беше така, изнудвам го, ще прочетем съдържанието, обаче и една приказка. А със стигматизирането какво правим? Защото лека по лека трябва да отидем към темата за организацията. Вие всъщност една от, една от нещата, които правите предполагам, че се... В смисъл, има ли развитие в това, това нашето изключително странно общество, в което по-слабите обикновено не намират подкрепата, която биха могли да намерят? С стигматизирането какво правим? И аз това питам. Какво правим със стигматизирането? Преди една седмица или две... Uh, за пореден път майка на дете с аутизъм ми писа, че по новините или в някакво предаване телевизионно, uh, някак да го каже ли, кой е водещ, не водеща ми човек, такъв канен да дава оценка на правителството, си, позволя... си позволи да използва ау... аутизъм за като обида към правителството. Каза, че правителството е направено от аутист или нещо от този сорт, или се държи като аутист. Ами, това като го направите вие, т.е. някакъв такъв известен, известен човек, като го направи някой раб певец, има и такива случаи, и после, после, това става нарицателно има за обида. Аутист се използва в момента като върховна обида. И това боли. Боли и нас, родителите, най-вече. Um... Стигматизирането пречи на, на това да се видят силните страни в, в, в нашите деца, на това да се направи правилната подкрепа, да се организира всичко, защото а, аз. Как да кажа? Някакси се си мисля, че тази подкрепа, която се нуждае, от която се нуждаят хората с аутизъм, не я получават най-вече защото ам... обществото и в това число е и правителството и държавата си мислят, защо ще даваме пари на... от данокоплатеца дънокопа... на... отда... за тези които нищо не могат да направят. Тоест не се гледа на тези пари като на инвестиция, а се гледа тук да дадем някакви пари. Като социална помощ. Но като... като... то само това е. Отправим, социална социална помощ. помощ. Добре, да поговорим за организацията, защото от, от граждански активизъм, т.е. това, което правят хора като вас, обикновено тръгва някаква промяна. А, кажи ни, трудно ли беше началото? В смисъл, трудно ли беше по много причини. Първо, предполагам, че вие сте имали много големи планове, какво може да постигнете. А, как се увещават хора, как ви намирате подкрепа, намерихте ли подкрепа? Ми, ние сме си в началото. Не сме мръднали оттам. Аз казвам, ние нищо не сме постигнали. Нищо. Съжалявам, нищо не сме постигнали. Използва се все още като обида. А, децата ни, да, ходят на училище, а, но и го има един такъв натиск те да минават в а, а, индивидуална форма на обучение, да заминават с качествени. Това пак е заради стигмата. Пак е заради стигмата. Стигмата казват, тия не стават, тия не могат, а всъщност не е така. Всъщност могат, стават. Да, по-трудно е. По-трудно е за нас невротипичните да разберем как работи един различен мозък, но той работи. Работи, да, може да даде страхотни резултати. Нали, тук няма да казвам, че Моцърт е бил аутист, че Айнштайн. Това всички го знаят. Всички го знаят. Че Стив Джобс е аутист. Всички ги знаят тия факти, и въпреки това, когато ти видиш едно дете да може да решава, което може да решава задача. Аз това защото съм го изпитала на гърба си. Той не можеше да пише, не можеше да говори още, но можеше да нареди с картончета решението на задача и то доста сложно с копи. В предучилищната я нарежда и аз викам на учителката, ето виждате ли, че може да реди задача, ма горда така, ви като ми вика. Еми аз не знам как се работи с тези деца и не разбирам. Ето това е стигмата. Ти си слагаш преграда и казваш до тук не мога повече да приема. Не мога да приема, че може някой да знае. Не мога да приема, че има по-различни хора от мен, че които възприемат света по по-различен начин а, и а, чието мозък работи по по-различен начин. И не мога да приема, че те могат да бъдат полезни на това общество. А вие поне по отношение на а, записването в училище... Там каза, че все пак сте постигнали някакъв пробив. А в сегашното училище съм страшно доволна. Смисъл, просто а, съм попаднала на някакви невероятни хора. Може да го кажеш кое е училище? Училището 69-то в Дружба Димитър Маринов. Пълна подкрепа и от директор, и от учители ей, толкова до сега не съм видяла някой нещо лошо, да казва, учителя по физическо вижда сина ми Любомир да тича, с развързана връзка отива и му връзва връзката. Той отива при него, навежда си му връзва връзката. Само като пример го дава, нали? За човечност. Имам още хиляди примери. Децата са в класа му са много... Това разбира се да се дължи и на родителите и на класната му. Са много, много Приема го като равен. Не, че са добри така. Като равен. Може ли, тъй като казахме сега, че това е добър пример, всъщност да кажем защо това е добър пример? Какъв е фона, на който, за който става дума? Тоест, какъв е достъпа <сък> до образователната система на децата с Сега, С приемането на новия закон, който вече не е чак толкова нов, те имат право на, да се обучават в общообразователни училища. Нали? Има го обаче и този момент, особено в провинцията, в който се опитват там като че ли стигмата е много по-жесток. По опитват се да а, изведат детето извън училище, да го запишат в индивидуална форма още в началото. Ако родителят упорства, нали, се съгласяват, но при най-малкия проблем, който е направил детето, веднага пак ще трябва да отиде в индивидуална форма. Там не допускат асистент за на дете с аутизъм в час. Най-често най това е някой от родителите. Нека да го направим ясно обаче. Децата имат право да бъдат записани в. Масово училище имат че право ще да бъдат. Участват в паралелката. В паралелката наравно с другите да. деца и имат право на придружител. Да, имат право на придружител, особено ако родителите им са или имат асистент по закона за личната помощ. Имат право, да. При вас ти си асистента, Аз съм асистент да. и аз седа. всъщност аз помагам и на учителите и на другите деца около мен в междучасите идват децата през голямото междучаси. Лелю Криси, хайде да ни помогнеш сега да ни изпиташ тук, че още ни изпитат по човек и природа. Ние нищо не сме учили и аз почвам да ги изпитвам, за да се тренират. <сък> да, и така. Помагам, помагам на, други, на, на учителката, на учителите. А какъв беше пътя, за да имаш този достъп? Да учиш? Да, учиш. да. Ами аз разбрах от друга майка на по-голямо дете, че там допускат асистенти и че много добре се отнасят към деца с увреждания. И преди това го бях записала в Перник и се махнах от Перник. Да, да. Чек, чек, чек. чек. Я, я, стъпка значи, след назад. След като видях, че... Добре, повече стъпки ще са назад. Като разбрах, че го държат в, в детската градина, в в стаята, в стаята след с, да, да, чини. А, аз реших, че няма да продължим в детската градина, ами ще го запиша в училище, предучилищно. Обаче го реших в един такъв никакъв период. Нали? Вече бяха минали записванията, беше кра... началото на май. И а, звъннах до Перник, пък там от други майки на деца с увреждания от Перник, знам, че това училище е добро за деца и звънах, питах, нали, ще го приемат ли тя, отчита, като беше малко стресна такава, че, нали, от София до Перник, но половин час. Приеха го там, обаче... Половин час, като стигнеш табелата за изхода на София, нали. <laughs> Е, като станеш в 7 часа сутринта, е половин час. И е, приеха го, записахме, ходихме първия срок с Учителката нещо не се разбрахме, тя някакси много бързо реши, че а, иска да се махам от класната от стаята. Класната, стаята, аз викам, няма, няма, смисъл. Аз тук да пътувам 30 км отиване, връщане и да не присъствам, нали там. Да не, да не съм с детето. И си го отписах и го записах. Звъннах. За всеки случай, си играх 2-3 дни да звъня телефони да въртя в училища по-наблизко до нас. Но те леко припадаха директорките, като чуеха, че искам да си запиша да, да ходя ясно училище с детето ми. А, не, така, буйно реагираха, ама как не, това, не, това е нечувано един вид. Викам, добре, ще намерим и намерихме това. И така, много съм доволна от училището. Много му помогна и много смисъл, вие го видяхте. Да, да, а, да, искам да кажа, че наистина ние го видяхме, защото момчето влезе с, с теб, когато ти влезе тук при нас в студиото а, и то си беше съвсем комуникативно. Нали? Казахме си здрасти, помахахме си и така нататък. Въобще нещата си бяха... Нали... Да, училището помага. Ако не, беше, ако не беше ходил на училище, а той ходи сега 4 години, той сега ще е 5 клас, това нямаше да се случи. Нямаше да ви погледне, нямаше, нямаше да... Най-вероятно нямаше да мога да го изведа от вкъщи. Дова. А има ли работещи модели, други, освен а, чисто нали, този съвет, за който току-що си говорихме, че училището помага и трябва да намерим подкрепща среда в училище? Но ти каза, че си виждала в чужбина работещи модели, които могат да бъдат превнесени. Това много ли коства? Ами, те работещи модели са пак, <съква> пак в училище. В... Тия деца трябва да са сред връстниците си. Това е. Това е работещия модел. Това е работещия модел и за изграждане на едно по-приемащо общество. Децата да го видят него, той да види децата. И от малки, като са заедно, ще са заедно и като големи. А това, което каза, че сте имали достъп до него само в Штатите и в Европа, но не и тук. Ох, това е една терапия. Тя е създадена 70-те години. И се учи за нея в университетите напълно доказана и ефективна, това оказвам, тя де, моят син има проблеми с а, правилното процесване на визуалната информация. Няма повреда в очите, просто мозъкът му не процесва правилно визуалната информация. Всъщност, като отидохме там, а, като го обследваха и те казаха, че има двойно виждане, Гледа, гледаме с двете очи, но сигнала, който се преработва, пристига в мозъка и там по някакви неврологични пътища се преработва и виждаме един, един образ. Не виждаме двойно, нали. Той вижда двойно. В Смисъл, двойно, така на Също да се забърват. И, и наистина, истина. да, наистина, когато той тръгва да посочва, ако са наблизо едно. Квадратчетата, който трябва да посочи и трябва, примерно в едно квадратче има че, червена точка, той ще прави ей така, докато нацели кое е. И пр продължава още да го има. С едно а... затворено око посочва, така Някои деца си държат едно по око, винаги затворено. Той не, той не може още да направи това. това той, освен аутизъм, нали, има и диспраксия. И <clears throat> И точно тази, и, и, има и тунелно виждане, т.е. някакси. Не знам какво. Но това, което направиха те, е на очилата му. Той носи очила за стигматизъм и за далеко гледство. На очилата му, му направиха някакви... Как се казва? Цилиндри са едно сложени. Прорези такива. Те не са той дори не ги усеща, но и му изписаха програма с упражнения. И вече втора година я правим или трета, не трета заради пандемията. Година правим тия упражнения и това много му помогна, за да може да пише. Защото писането е свързано с проследяване на написането. Да се научи да проследява. Той не може така да проследява пръста. Само с очи. Не, въртеше си главата. А, нали, е, това са чисто такива. Тези, тези терапии всъщност има ли ги в България? Не, тази терапия няма в България. А, според твой опит. Много ли е. Много ли е временко, Много ли е скъпо? Много ли е всичко, за да може да я има в България? Много е. Трябва да се въведе. Ми трябва да започна тук да, да се въведе като изучаема дисциплина. Само това е много. Аз не знам как ще стане. Трябва първо някой да поиска, ама не само ние родителите. Ами някой. От когото зависи това да поиска, не знам как ще а стане. А Вие влизали ли сте в някакъв контакт с Министерството За да О Аз влизах в контакт с Министерството за прилагане на една система за обучение включително и тя е разработена всъщност Universal Design for Learning се нарича. Тя е разработена за деца с увреждания. Пак 70-те години мисля, че беше. Но се оказва, че е много ефективна и за деца без проблеми. И дава много в пъти по-добри резултати от класно-урочната система, която... в която учим ние приете за официална методика за образованието в Австралия и в Нова Зеландия. И, но в момента само в който казах, има една такава система, а, ме ще благодаря до тук. Нали? Ние си имаме. А какво имаме? Имаме класно урочна система с приобщаващо образование което очевидно... Ами вижте сега, при нас работи, в нашия клас, в на, при нашата учителка. Да, защото работи... явно имате наистина приобщаваща среда. Да. Изградена от хора, които искат да имат а, приобщаваща среда. сега като кажем какво е приобщаваща среда, това не е да си сложим чиновете един срещу друг, нито е да направим една хубава стая или някаква сензорна зала. Приобщаващата среда е отношението. Това е приобщаващото. Иначе, да. Искам да кажа само на министра в... за образованието. През месец май, началото на май става чегите. Средата спира да бъде приобщаваща за когото и да било, включително и за учителите. По това във връзка с а, удължаване на м учебната година. Така че няма нищо против да се удължи учебната година, стига да се сложат климатици във всички училища, във всички стаи. Иначе средата става невъзможна. Ти беше активна в системата Не убива, един от, от активните хора там. А, кое, ви, кое ви накара тогава да, да действате? Ми... То беше, смисъл хората помнят, беше закона за личната помощ. Закона за личната помощ. Те преди това бяха протести. Може ли да ни кажеш какво проц... ви даваше този проект този закон? Защо го искахте? Какво не искахте от него? Въобще, каква е ситуацията? Ами този е? закон е записан предимно от нас майките, нали? С помощта на екипа юристи при тогавашния омбудсман Майя Манова. А, но и ние активно участвахме в неговото написване. Тоест, ние казахме какво искаме, те го обличаха в съответните юридически там термини. А... Защо започнахме да протестираме? Еми, заради тоталната мизерия. В смисъл, нали, повечето хора, когато, им се когато се появи увреждане, не, не им се роди дете с увреждане, се появи увреждане, много бързо губят до, доходите си. Ето, аз трябваше да спра. Аз не съм сега от... с ниски доходи само заради мъжа ми. Но аз трябваше да спра да работя, за да мога да хвърча след детето и да съм у неговата сянка. А, има родители, които а, семействата се провалят, раз, разпадат се. Майката, какво да прави? какво да прави? Тя живее в абсолютна безнадежност. Вие представяте ли си какъв е ужасът? Ти да знаеш, че детето ти може, ако се занимаваш с него, но трябва все пак да работиш и няма откъде другаде да вземеш пари. За да, за да, го изхраниш, за да ходи на терапия и освен това трябва и да и се занимаваш. Какво даде с него. този проект закон? Даде възможност да хората да имат асистент. Даде възможност на възрастните хора, да не а, завършат в, в, в мизерия, когато родителите им си отидат, нали? Това даде. Да. А... Той не, разбира се, не е перфектен. Това би трябвало да е началото, и, и би трябвало да продължим да я искаме. Той да стане перфектен. А подкрепата да стане адекватна, ама за. Хората с увреждания, не за родителите. Смисъл, те и родителите трябва да се подкрепят, обаче, айде първо да е хората с увреждания да се подкрепят. После, после ние. А какво смятате да правите от тук нататък? Само да напомня, че ако някой има въпроси, може да ги задава в чата, ние ще им обърнем внимание и в разговора. Но... А... В момента каква е ситуацията и какво, какво възнамерявате? Да а в момента прави? ситуацията е никаква. Абсолютно като... същата като. Преди. Ами не е по-зле, аз. Не, не си ме по-зле. Аз не знам какво става в момента. В момента точно не знам. Какво става с тази държава и на къде ще отиде и какво ще стане. Ми не знам. Не знам. Момчета, какво правите? Ние за това ли протестирахме. Това искам да попитам. Ми, да. Съжалявам, но така е. Така е. Въпрос е а, от, от, това, което, което, вие правите като част от гражданското общество. Защото гражданското общество е това, което трябва да ръчка. Или то поне нали, по, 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 определение гражданското общество е това, което трябва да ръчка а, властите да обръщат внимание на проблеми, които принципно не са им в полезрението. По различни причини. Дали, защото не са от най- популистките, дали защото не са от най-корупционно обвързаните или каквато и да е причината. Но има хора, които просто не обръщат внимание. Вие като, като част от гражданското общество очевидно сте били активни, срещали сте се, участвали сте в писането на, на този закон, който по някаква причина нали, не е факт. Но... Не, не, той съществува, но го урязаха. урязаха го. Като казвам, урязаха. Съкратиха аз му казах, е факт в, в, в вида в който. Да. да, съкратиха достъпа до него на много хора с увреждания. И то възрастни хора, предимно. Което е... Но в момента може да бъдеш асистент на детето. Ти типу... по... Аз съм асистент. Аз мога и по закона за лична помощ, и по програма да бъда асистент. Ам... От каква подкрепа имате нужда като организация? Тоест, имате ли нужда от нещо, което може да. Им. <съща> Ние не, не извършваме дейност. Казах го това и го подчертах. Ние не събираме ам, дарения, да? а, никакво финансиране, нито искаме финансирането от държавата. Единственото, което искаме е да има ред в държавата. Да, да знаеш, ти трябва да направиш това, А, Б, С, Д, и ще се случи. А... Хикс, примерно. Това, което трябва да се случи. Такова нещо няма. Това, което искаме да постигнем, поне аз, което искам да постигна на първо време, е, ако може, всеки да се бори за правата на детето си. Ако не ги знае да се обади, да види в групите да пише, ще му кажем какви са правата, но се борете. Защото ако всеки реагира и се бори, дори с жалба, дори с са жалба до съответните министерства, не е до фейсбук групата. Да, да. Да. А, то ще тези жалби ще се натрупат. И а, с това натрупване в един момент ще стане критично и ще трябва да обърнат внимание. Аз съм напълно наясно, че не всеки родител на дете с увреждане може да стане или много трудно да, да се организира да отидеш на протест. Аз можех вече едва ли ще мога, но преди можех, защото майка ми можеше да гледа да детето помога, ми. Да. да, докато аз протестирам. Сега майка ми е възрастна, детето ми е доста по голямо от нея, едва ли ще може тя. Няма да може. Um... Тоест, не, вие не сте съвсем без дейност, както казваш. По-скоро не сте без... Да, да, без търговска дейност. Да, това имам предвид да. по закона без дейност. Иначе ние си, си ръчкаме там. Вършиме си неща. какви неща вършите? Еми, това вършиме. Освен бърши. подпомагане с информация на, на родители. Ми пишаме жалби. Помагаме им да пишат жалби. Това вършим основно. Колко човека сте? 5-6 човека сме. Едва 5-6 човека. Да. А в началото бяхте повече или. Не, винаги сме си били толкова. 5-6, идва някой, тръгва си. Интересно ми е какво ти поддържа вярата в това, че нещата могат да се променят при толкова. как да кажа, без да. без да го. А... Преинача по някакъв начин. Имаш, имаш ля, достатъчно проблеми в личния живот, в смисъл в семейството, които трябва да се решават и за отчето решение ти си важна като човек. А За да можеш да отделяш и допълнително надежда и усилия, за да постигаш неща и за цялата общност, нали? но, но нещо те крепи, за да можеш да го правиш това. И трябва да имаш, т.е. Кое, е, кое е това, което успява да, да, те, да те мотивира. Ами детето ми, той нали ще живее в тази държава, нали ще живее сред тия хора, нали ще живее в тази общност. А, той няма да може да. Не знам, надявам се да може, много ми се иска да може, да си напише жалбата и да, или да, заведе, да отиде при адвокат и да заведе дело срещу държавата ако тя му, или някоя институция, ако тя му нарушава правата. Много искам да се постигне това, но най-вероятно няма да може. И, и, и затова аз искам всичко да го направя предварително. Искам да, да, искам да има ред да се знаят законите, да, държавната администрация да си изпълнява законите, тя да си ги изпълнява. Първо тя да почне, защото не си ги изпълнява. Не винаги. Ето конкретен пример. Теок не ми изпращат писмо. Те са длъжни да ми изпратят писмото. И да, накрая ми изпратиха. На втория път ми изпратиха писмо, като казах на служителката на регионалната картотека, че пак няма да отида да си взема аз писмото, защото са длъжни от тело да ми изпратят писмо и изпратиха ми писмо. В предварителния разговор всъщност ми каза, че възоснова на всички усилия, които сте положили и, и терапиите и, и, това, че очевидно е в социална среда, т.е. в клас и учи, а, процентът телк е паднал? Да, не, е паднал. Днеска ходих да го взема, да взем. не е паднал, което аз наистина очаквах, че ще падне. Защото така ми каза психиатъра, че ще падне на поне на 60%. Според мен не са чели документите от тел. А там са ви казали всъщност, че това е за съжаление ще падне, защото... Защото... защото той е дръпна напред, нали? Не, не, а, та, логиката на, на хората, които... А, от... да, за, да, да, за съжаление ще падне, има се в предвид, че ще взема по-малко пари. По-малко подкрепа от да, държавата. Тоест, съжалението е по отношение на това, че да. държавата няма да може да ти окаже тази чутовна подкрепа, която. От 400 лева на месец, да. Да. Какво би посъветвала хората, които. Защото това е сериозен проблем. В смисъл сериозен проблем за семейството, за... с който се сблъсква. А, и които се. се затварят а не като вас проактивно да търсят решения. О, не, не. Не, не говоря не. За, за конкретно да, за да, хора с аутизъм, говоря за се. всякакви. Да. Еми не се затваряйте, не. Това не е... Реш... Нищо не се постига така. Просто се борете. Това е. Значи трябва да се борите, има си закони, има си права, ясно са определени, борите си за правата, борите си за законите ставате дебелокош. Това... Дебелокош. в да. Смисъл не ви интересува мнението на съседката, не ви интересува мнението на а, жената зад гишето, на която ви отивате да й дадете документите. Ставате абсолютен дебелокош, конскапаци и си съборите и си, си гледате детето да ви е... Да си направите всичко възможно за детето, докато можете. Много ти благодарим за това участие. И аз. Проблем, а... Много се надявам хората, които имат. имат такъв род предизвикателства в живота си, защото думата проблем тук едва ли е най-точната. То се откровено предизвикателство. Uh, да, да взимат пример за това, че трябва да бъдат активни граждани, т.е. членове на обществото, което общество с всичките си трески за делане нали, би следвало да може да реагира. Uh, по някакъв адекватен начин, дори когато се налага това да става с някакъв натиск. Uh, това беше и причината да, да поканим Кристина Николаева в uh, този анплък. Защото, защото трябва да си искаме а, държавата да, да работи по начин, по който хората, които може би са най-уязвими в това общество, да чувстват подкрепа, в противен случай това реално не се води общество. А, много ви благодарим, че бяхте с нас, а, много ти благодарим и на теб за, за това, което разказа и, и въобще за това, че че има някаква идея за надежда, по отношение на развитието, нали, в смисъл, че някакви хора се опитват да съдействат за това да родителите на деца с аутизъм да, да могат да, да си търсят правата по по-адекватен начин. А, и също и за примера, че все пак нещата могат да се развиват при деца с такова състояние. А, много благодарим и на, на вас, че гледахте, на екипа на, на Форум Ключ а, и на Фундация 42 за това, което, а, което направихме и днес. А, и на Фонд Активни граждани, че за пореден път бяха с нас, заедно с Фундация Дарики и с НПО портала. Това съдържание ще го има и в подкаст вариант, а, като звук, и допълнително обработено като видео в а, социалните медии. И с допълнителна, много по-разширена като контекст информация, която може да прочетете на NEPEL Портал. До скоро!